Здравейте! В това видео трябва да направим ремонт на това Nintendo Switch OLED. Проблема с него е, че двата T-Con контролера са много хлабави и единия постоянно се разкача от конзолата, когато са в този му режим. Аз честно казано нямам опит с тия конзоли, но доколкото видях, те могат да работят с джойстиците безжично, т.е. те могат да бъдат откачени и да се използват. Могат да работят и в режим, в който са закачени на самата конзола. Няма в момента батерия, ще го включа, за да демонстрирам. Да, всъщност сега вече се възпроизвежда това, което твърди клиента. Ето тук виждаме на тая иконка, че показва, че и двата контролера са свързани и в момента, в който го разместя, десния отпада и тук светва една червена линия в този край на екрана. Да, ето. Освен това, и двата T-Con контролера излизат много лесно. Всъщност те не трябва да могат да излизат, доколкото зная така. Имат един бутон ето тук, който трябва да се натисне и тогава да може да се изкарат, те излизат просто и така. Както се вижда, доста са хлабави. Нека да видим какво можем да направим и за двата проблема, защото това са два различни проблема. Единият е, че ето тук отдолу има един конектор, който се свързва с конзолата, ето тук. Другия проблем е, че са много хлабави самите T-Con контролери и това се дължи на едни щипчици, които са вътре в тях. Ето тук. Сега ще минем под микроскопа да ви покажа и двата компонента от цялото това нещо и как ще подходим, за да ги поправим. Оставям конзолката на една страна. Ето под микроскопа положението е следното. Тук на тая камера май не се вижда, аз го виждам много добре под микроскопа, но тук има метални пинове, които се свързват с платката на самата конзола. В случая тези пинове на T-Con контролера би трябвало да са окей, защото клиентът ми каза, че е купил нови контролери и те се държат по абсолютно същия начин от гледна точка на разкачането. Другото нещо, което искам да поправим е ето тези щифтове, които би трябвало да задържат T-Con контролера да не излиза толкова лесно и да не е толкова хлабав в улеите. Бих искал да ги подменим. Продават се такива aftermarket метални, за да стане по-здраво. От страна на конзолата ето тук вътре се вижда конектор, поне аз го виждам доста добре. Този конектор най-вероятно е повреден и трябва да го подменим целия. Не знам дали можем да направим нещо, за да го спасим, за да почне да работи или да го почистим. Но аз съм купил нов и би трябвало да можем да го подменим сравнително лесно. Така че започваме от двата контролера.
Така, двата контролера им подмених пиновете и вече би трябвало да влизат доста по-добре на релсите си. Нека да видим дали има резултат. Ами тук изглежда доста по-добре нещата, да. Тук все още е хлабаво, значи най-вероятно проблема е в самата релса. Но да, левия стана доста по-стабилен. Десния продължава да се разкача, но това е очаквано. Тук казахме, че проблема най-вероятно е в самия конектор, който е на конзолата. Вече виждаме, че контролерите не излизат толкова лесно, колкото излизаха преди. Сега вече трябва да се натисне бутончето и така да се изкара. Ето така. Така че продължаваме с работата по конзолата. Добре, мисля, че съм готов с всичко. Подмених дясната шина заедно с конектора. Нека да видим сега дали влиза по-здраво. Да, тук се усеща, че вече е много по-добре стои в шината си. Ето го и синия джойстик. И вече не се наблюдава разкачането на десния джойстик. Мисля, че всичко е наред. Ами това е всичко, хора. Ремонтът е успешен. Мисля, че нещата се получиха много добре. Частите, които подмених, бяха тази релса, плюс двата щифта, които заключват тикон конекторите към тази шина. Частите са поръчани от AliExpress, изглежда да работят коректно за момента. Надявам се да ви е харесало. Ако харесвате такъв тип съдържание, оставете лайк, оставете коментар или се абонирайте за канала. Това е всичко за днес. Благодаря ви и до следващия път.